Лъчезар Димов, супер приятно ми е, че българин има в Германия, в школата на ФК Кьолн и работи с успех и представя България по най-добрия начин. Страхотно и мене ме изненада това, че с успех работиш там. Да разкажеш най-напред как попадна в Кьолн. Да, това се случи преди около, всъщност 8 години. Заминах след училище тук да уча в спортния университет в Кьолн, който е тясно свързан с кьолнската школа. И така се случи, че съответно се развиха нещата там доста добре. Завърших бакалавър, сега и магистратура. И преди около 5 години кандидатствах за работа в, като треньор в школата на футболния клуб Кьолн, който се създава в Бундеслигата. И така от 5 години имам възможността и огромното удоволствие да работя там като треньор. България и български футбол са много свързани с Кьолн още на времето. Говорихме за кьолнската футболна школа, хора като Георги Василев, Гочето, Иван Кючуков са възпитаници на тази школа. Също така сега в по-ново време Петър Костурков, доколкото знам, и той е завършил в кьолнската футболна школа. Така че има преди тебе българи, но сега ти работиш вече 8 години там. Как се работи в Кьолн? В Германия, в немския футбол? Ами, аз наистина пак казвам, имам честа да работя на професионално ниво и думичката го казва изключително професионално. Имаме огромен брой треньори, огромен щаб, ръководители, които всички заедно работим за основната цел, тя е да развиваме млади таланти, състезатели на топ ниво за топ 5 първенствата. В първия ни клуб, в първия ни отбор също имаме 6 юноши, от които голяма част са титуляри, така че имаме една изключително успешна школа, благодарение на огромен професионализъм. Добре, ти си занимаваш с деца. Кой набор са децата? Как започна с този набор? Как там е регламента и треньорите? Как, с какви деца се занимават? Колко време? Каква е разликата от България? Да започна отзад напред. Разликата ми между България може би, че в Германия в професионалните клубове се търсят специалисти за дадените футболни нива. Например, ако говорим за деца от най-малките, там има треньори, които имат огромен стаж, огромен опит в тази сфера. И се борави така, че максимум по 2 години един треньор работи с един набор. В момента аз работя с набор 2008. Това е моментното U13 и ние вървим U13 и U14 2 години с този набор. Преди това работих с набор 2006. А преди това така започнах в клуба с по-малки деца, с 10 годишните и така получих възможността сега да работя в този етап U13 и U14. Това е прекрасно. Значи ти си се докоснал до немската методика. Какво правят немците, за да са толкова добри във футбол? Ами, ясно е, че там хората работят по план, имат ясно изградена структура, повечето хубаво, да не кажа всички. Ние работим, специално за нас мога да кажа, но абсолютно мога да потвърдя това и за другите клубове, по специална концепция, която заедно сме изготвили, заедно с ръководителите и треньорите. Имаме мезоцикли, това са така няколко седмични планове, имаме и седмични планове и така развиваме стъпка по стъпка това, което сме си наумили. Концепта, който развиваме, е притежание на топката, изграждане на футболисти, като интелект, като взимане на решение, комбинация с техника, така че това е основното, на което наблягаме в тези възрасти и така стъпало по стъпало всичко става все по-комплексно. Защо немският футбол е на такова високо ниво? Какво се прави в школите? Какво е по-различното от школите, които се управляват в България? Има ли наши школи, които работят по най-добрия начин, за да изкарат добри футболисти? Смятам, че основната, така не бива все пак да забравяме, че Германия като мащаб е доста по-голяма от България, т.е. много повече деца, много по-голяма е вероятността да излизат също така добри състезатели, но има и тук в България също доста състезатели. Това, което на мен ми прави впечатление през годините, защото наистина съм обиколил почти всички школи, е интензитета и динамика на изпълнение на футболните умения. Тоест, сякаш в Германия темпото, динамиката на игра е доста по-високо.
А това неимоверно те прави по-добър футболист и ти дига нивото и това решава съответно на кое, на какво ниво ти ще бъдеш футболист. Ако ти не достигаш тази динамика, този интензитет на изпълнение, играеш в регионалните отбори, в по-низките нива. Ако обаче можеш да държиш това темпо, да се развиваш и като футболен интелект, то ти си талант, който има качествата да играе в професионален клуб. А за България смятам, че също има школи, които се стараят да работят правилно. Имаш ли наблюдения, имаш ли приятели в някоя школа, давате ли си съвети, обаждаш ли се, казваш, ей, знаете ли, тук в Германия това и това направихме, вкарайте го и вие, помагал ли си нещо, разкажи. Да, имах възможността, потърсихме от Национал, школата Национал София. Смятам, че те имат страхотни треньори, много добро ръководство, което наистина е ориентирано изцяло единствено именно към тази, така, тази цел, развитието на таланти. Това ми прави впечатление, защото там хората работят наистина много усилено в тази насока и те ме потърсиха мен, там имах възможността, за което съм много благодарен, да им изготвя концепция, по която да работя, т.е. план, методика. Така заедно успяхме да го изработим, напаснат на българските стандарти, на нивото и на целите и на клуба. Така че смея да твърда, там имам най-много така наблюдения. Те треньорите ме търсят, също така комуникираме постоянно. Даже си говорим за това, че има възможност техните треньори да дойдат и на стаж в нашия клуб, което е наистина прекрасно. Много ми харесва подобни инициативи и така клубове, които наистина с голям ентусиазъм в тези толкова трудни времена в България, чисто от футболна гледна точка, въпреки това запазват своята надежда, своя ентусиазъм и ми харесва позитивизма. Така че мога само да ги похваля. Но има и други, разбира се, школи, професионалните школи, виждаме, има предвид на така наречените професионални клубове от водещите отбори. Смятам, че те също се развиват. Левски с господин Йончо Арсов, който така има възможност да разговарям с него, ми прави впечатление, че той се опитва доста детайлно да работи също така с талантите в школата. Наблягат наистина на съдържанието, не толкова нали, на общи така картини в тактически план. Виждам, че и Ботев имат силни, постоянно така силни футболисти, които също така успяват да стигнат и до чужбина. Това означава, че все пак имаме наистина качествени футболисти. И не искам да изпускам някой, но просто смея да твърда, че и тук хората наистина се стараят, опитват се. И аз много се радвам, когато има контакт с мен, когато така ме търси, когато смята, че мога да бъда полезен, защото това много ме радва и аз с удоволствие го правя. Винаги в която и да е област, аз лично много се радвам, естествено и всички българи, когато някой българин успял някъде, дали ще в областта на култура, на образование, на компютри, на кино, на футбол, на спорт като цяло. Ето сега ти си успял 8 години след като те държат в Кьон, значи ти си показал някакви резултати. Защото знаем, немците са хора, които дисциплината е водеща, методиката е водеща. Ти ако не си се справил, до сега да не си в Кьон, нали така? Абсолютно. Това, което мога да кажа като обратна връзка през тези години е, че знаете, в футбол има контакти, има познати, понякога се случват такива неща, че така получаваш, подава ти се ръка и така нататък. И смеят твърда, че човек може да се задържи, да влезе някъде в Германия, дори в държава като Германия, да влезе чрез контакт, но задържаш се само единствено с качества. Тоест, накрая на деня се гледа наистина качествата. Наистина, аз съм много щастлив и благодарен, че това е възможно при мен. Аз наистина се старая от сутрин до вечер, така е там. Така е, особено като чужденец, като човек, който идва от страна като България, която, да кажем, не се слави с толкова много изяви на футболния терен в днешно време. Така и езиковата бариера е важна и аз смятам, че се справям добре в тези сфери и може би това е причината да продължават да залагат на мен. Какво научи за футбол от тамошните специалисти, от тази методика, с която работите? Каква е тази методика? Какви са регламента, по който трябва да изкарате децата да движат нагоре и да се развиват? Разкажи малко повече. Научих много. Научих, че футболът е игра на детайли. Тоест, не общата картина е важна, а самите детайли. Това е нашата, така да се каже, това е нашето разковниче, това е нашата, ако щеш, дори
така тайна, която е така тайна подправка, която ние залагаме, именно детайлите във всяко едно начинание. Ние залагаме много на индивидуалната и групова тактика, което означава индивидуална тактика, значи един на един и такива подобни сцени, както и групова тактика означава от 2 на 1 до 6 на 6. Това са така основни принципи на нашата работа. Да залагаме на различните сцени от играта, на различните детайли, които обаче чрез индуктивен метод на преподаване, това значи индиректно, с въпроси, успяваме да развием интелекта на футболиста и той по-добре да разбира играта. Като например му задаваме различни въпроси в различни ситуации. Дай пример. Например в ситуация, в която той е взел дадено решение, вместо да кажа ти направи това и това следващия път или трябва да направиш това и това, аз го питам в тази ситуация какво, дали според него е взел правилното решение, ако аз смятам, че не е така или ако той смята, че не е така, какво би могло да бъде правилното решение, как да се позиционира правилно в тази ситуация. Тоест аз му задавам тези въпроси и се опитвам чрез подсказки да го накарам той сам да стигне до даденото решение така, той го запаметява. И в следващия път, когато попадне в същата ситуация, той ще има възможността да, така, както се казва, да в главата си да стигне до това, този опит, който е получил и тази обратна връзка от треньора и да вземе правилното решение следващия път, когато попадне в същата или в подобна ситуация. Ние също така ги развиваме изключително силно технически, т.е. ние залагаме на изключителни детайли в изпълнението на например на първото докосване, на дрибала, така успяваме да вдигнем интензитета на игра. Например, за да бъда конкретен, когато например обработваме топката и искаме да дадем пас, ние казваме, окей, в юношеското ниво все още имаме такт 1-2 и топката вече трябва да е на следващата станция, при следващия създател. Тоест, той има време да обработи 1-2, докато каже 1-2, той трябва да е подал съответно следващия пас. Така топката върви по-бързо и когато ние отвън някой път казваме по-бързо, по-бързо, това имаме всъщност предвид острота на подаване, т.е. топката да върви остро и съответно да я обработваме бързо. Това е чисто техническия аспект, а от тактическа гледна точка това е комбинацията съответно между тактика и техника. Тоест, ние базирайки се на добрите си технически качества, сега в по-големите възрасти, т.е. 13, 14, 15 годишни, ние да прилагаме техниката в тактически план. Тоест, да знаем в дадена ситуация под всякакъв натиск, било времеви, пространствен натиск, противников натиск, да можем съответно да вземем правилното решение, да се обърнем по най-бързия начин, например, ако сме в такава ситуация, да си позиционираме тялото по правилен начин, за да можем да продължим атаката посока вратата. Това са така, за да бъда така по-оскъден в изказването, са така част от детайлите, на които ние наблягаме. И разбира се, чрез много видеоанализи успяваме така чрез видеокартина да им така да направим един мост към тях, по който те наистина да видят това, което ние казваме, че е така. Например, когато го анализираме в матч, например, при тези възрасти 13-14 годишните не е нужен цялостен анализ, т.е. чисто тактически, дали сме имали правилната формация или така нататък, а по-скоро групов или индивидуален. Групов значи как се, например, централните защитници, как са боравили един с друг, какво е важно там, как се подсигурява, как се придвижва по терена и така нататък. А индивидуално значи как се е застанал в дадена ситуация, дали е трябвало да бъде няколко метра по-напред, за да може да има в следващия път да може по-бързо да преодолее противник и така нататък. Повече харесва ми как говориш, така с отворено и затова си позволявам и на ти. Такива хора са ценни за българския футбол. Защо ни е нашия футбол отива надолу? Говоря в национално ниво, не за... Ти сам спомена за школите, че школите се развиват добре нещата. Даже наши футболисти и отбори, когато играят в юношеско ниво на европейските, сме така на... държиме ниво. Докато като стане вече мъжкия футбол, там губиме. Там като че ни губиме нещата, нишката. Мисля, че ние имаме страшно много таланти. Това е изобщо без коментар. Смятам, че имаме и добри треньори. Смея да твърда, че някъде се губи нещо наистина. Според мен се дължи на интензитета и динамиката на игра. Например, когато гледаме, защото каза България, българското първенство и го сравним с, например, някои от топ-5 първенствата, смятам, че там има огромна разлика.
Тоест, тя е в темпото и динамиката на игра. Именно това изострене чрез острите подавания. В България така много често се случва да виждаме така защитен начин на футбол, докато в топ 5 първенствата се играе офанзивен футбол, динамика, темпо, индивидуални качества и така нататък, индивидуален квалитет. Разликата се крие наистина в динамиката и темпото, но тук е интересният въпрос, защото в детските възрасти ние ги имаме. Тоест, аз много често съм ставал свидетел на отбори, които вземат участие в чужбина и стигат и на турнири в чужбина с топ отбори, където сме били и ние, и достигат доста добри резултати. Но сякаш, когато така станат по-възрастни, се губят, така да се каже, това ниво се губи. И защо е така? Според мен, защото когато настъпят в пубертета, там е така доста важна възраст, която съм аз в момента, и там е нужно да надграждаме тези качества. И според мен там се губят, или там така се получава голяма разлика. Добре, какво можеш да помогнеш ти на българския футбол? Дали ще треньор, клуб, записал си концепция, която си я дал на национали, доколкото така ми обясни. Какво можеш да помогнеш ти? Най-малкото, защото знанията в Кьон, които ти си натрупал за 7 години, ще натрупваш, защото си млад човек. Както каза големия Димитър Пенев, трябва да се дава път на младите. Те затова са успели и Стоичков, Пенев, Костадинов на времето, после Бербатов, Стилян, Мартин. Ами за себе си аз смея да твърда, че така, въпреки както ги наричаме с години, доста години минаха, смятам, че все пак съм здраво стъпил на земята, но когато някой така потърси моята помощ, аз много бих се радвал да помогна, като наистина говорим детайлно за футбол. Смятам, че мога да помогна много в детайлите, в различните нива на футбола, т.е. от детски до наистина... Къде ти е силата? Анализа ли? Какво? Разкажи. Силата ми е според мен на терена като треньор. Аз с това искам да се занимавам, това е нещо, за което мечтая, за което се целя. Но смея да твърда, че вече толкова методики са минали през ръцете ми, толкова неща съм видял не само от Германия, от Англия, Италия, Франция, Испания. Ние постоянно играем с тези отбори, от тези страни, които сега избрах, т.е. топ 5. И там сме стигали до много разговори, защото нашата школа е много силна и когато се представяме силно, винаги има интерес към нас. И така успяваме да разговарям с много хора. Мога да ви кажа как е в Испания, как е в Италия, как е в Франция, как е в Англия. И в детайлно обаче аз съм, така да се каже, единственият човек, който на юношеско ниво в Германия работи. В Германия, нали, работи на топ ниво. И смятам, че много мога да предам от това нещо. И то от първо лице, не от нещо, което съм прочел или така нататък, от личен опит. Много бих се радвал да имам тази възможност. Опитвал съм се така ако мога да предлагам помощта си на националните ни гарнитури на футболния съюз. За сега не сме имали така контакт, но се надявам за в бъдеще да имаме такъв. Чудесно. Имал ли си възможност с някоя легенда на Кьон да комуникираш? Доколкото знам, шеф на школата е легендарният вратар Тони Харалд Шумахер. Така известен на малко по-възрастните любители на футбола. Той е дал живот си, образно казано, за отбора на ФК Кьон. Легендарни футболисти имало едно време в Кьон и това е един от най-обичаните отбори в Германия, заедно с Борусия Дортмунд и Байер Мюнхен. Точно така. Наистина, ние имаме страшно, мисля, че 130-140 хиляди члена, фенове на клуба, което е уникално. Имаме 50 хиляди на стадион, който винаги е пълен. Наистина, огромен отбор с огромни традиции. Тони Шумахер е президент на клуба, не на школата, но не съм имал възможност да разговарям с него, имал съм възможност да го слушам при нас, как говори, как наистина така, той е много мотивиращ, що се отнася до футбол, но е много специфичен човек. Имал съм възможност да разговарям с Лукас Подолски, също така, той е юноша на клуба. Капитан беше на немския национален отбор. Точно така, има 130 мача за националния отбор и мисля, че 70-80 гола световен шампион, въобще няма какво да коментираме. Имал съм тази възможност, имал съм възможността, защото съм работил за националния отбор на Германия като анализатор. Сериозно? Да. Къде, какво? Ами в продължение на 2 години, в периода 2014-2016 година, за подготовката на националния отбор за европейското първенство, аз анализирах заедно с екип от 30 души, анализирахме противниците на националния отбор на Германия.
и там имах пряк контакт с Йоахим Льоев, с неговия щаб, който тогава беше с Томас Шнайдер като помощник треньор, Ханзи Флик, който в момента е на Байер Мюнхен треньор и треньор на вратари Кьопке. Така че беше доста, доста интересно наистина преживяване в продължение на 2 години. Така можех да се докосна и до състезателите, така да гледам най-високото ниво на футбола, да се запозная с концепта на националния отбор на Германия за юношеско ниво. Бил съм на редица лагери с юношеските гарнитури. Така наистина огромен брой опит събрах там и тази комуникация те учи на страшно много, защото пред теб стоят световни, европейски шампиони, доказани се личности, легенди, така носители на редица награди и така нататък, и така медийни личности. Оттам смея твърда научих много. Също така подготвяхме отбора до 23 години за Олимпийските игри през 2016 година в Бразилия, където загубихме от Бразилия на финал с ДУСПИ. Това беше феноменално изживяване. Аз не съм бил на място, но постоянно имахме контакт и беше уникално да разбереш как се случват нещата на Олимпийските игри. Разбира се, с отбор, с държава, която естествено се бори винаги за първото място, и това са изключителни изживявания и изключително ценен опит, но аз реших да не продължавам да се занимавам с анализи, а да се занимавам с треньорство, и затова така прекъснах работата си там. Знаеш ли кое е най-хубавото нещо на това интервю? Не, кое? Това, че в България сега ще разберат много хора, че имаме успели хора, които работят в чужбина, в случая с тебе, с Германия, и ще видят, че имат талантливи момчета. И може да помагате на българския футбол. Бъдещето е в такива млади хора. Да, аз пак казвам, за мен би било голямо удоволствие. Не знам дали днес е деня, дали утре е деня, аз да се върна в България и така нататък. Това не мога да кажа, но винаги съм готов да помагам с каквото и да било, и в интерес на истината не искам и нищо в замяна. Искам просто да така заедно всички, ако може аз да съм част от това, ще бъде прекрасно. Моя мечта е да съм част от националния отбор на Германия, извинявайте, на България, на юношеските гарнитури. Това е така нещо, което много би ми се искало да се случи. Ако някой ден се получи, ще бъде изключително щастлив, и това е. Ако мога да помагам с нещо, с най-голямо удоволствие. Значи от сърце ти пожелавам успехи, държим връзка. Като се върнеш, тук те хванахме случайно и случайно разбрах и аз, че има българин, който работи в Кьонската школа толкова години. Така че с удоволствие ще се радвам пак да се видим, пак да поговорим, за да го видят това нещо и футболни хора, и специалисти, и самите фенове на футбол у нас. И аз много благодаря за тази възможност. Аз така не съм имал такива изяви. Може би и на това се е дължало, нямам представа. Радвам се, че имахме защо да поговорим. Искам да подаря също така и нашия талисман. Тук на камерата да го покажа. Това е козелът Хенес. Така е. В момента се казва Хенес 9, т.е. поколение на поколение, така ги наричат с числа. Това е за вас, за вашата медия. Да, много благодаря. Значи, това ще ни е за спомени. Ще се радвам отново да се срещам наистина и да... От сърце ти пожелавам да успееш и в немския футбол, и да помагаш и на български. Безкрайно благодаря. Наистина. Благодаря.